Здравейте! Днеска е понеделник и очевидно не работен ден за мен. Затова реших малко да се разходя в една от горите тук. На около 50 минути е с кола от вкъщи. И уникалното в тази гора е, че тук се намира най-високата точка на острова, където се намира Копенхаген. И днес мисля да мина оттам и да видим колко е високо. И друг път съм идвал в тази гора и интересното е, че първият път, когато бях тук, всъщност ми беше първият маратон, който направих 2019-та. И беше доста тежко. Изобщо не осъзнавах, че тук има някакви изкачвания. Толкова. Събраха се около 500 денивелация за целия маратон и едва го направих за 4 часа и 40 минути. И така, добър спомен ми остана от гората и реших да дойда пак. Оказва се, че тук всъщност не се намира най-високата точка, създадена от природата. Но пък е най-високата точка на острова. Просто последните няколко метра са създадени от човек. Мисля, че нещо като стъпала има. И заради това реално не се води. Но тук височината е 126 метра. А реално най-високата природна точка е 123. Така че разликата не е много голяма, но да. Ето я и нея. Най-високата точка на острова. Пак да отбележа, това е само за този остров. По принцип най-високата точка в Дания е къде-къде 171 метра. Еми това беше 7 км, около час и половина на лека разходчица до следващия път.